Здравейте, приятели, абонати и гости на нашия канал «Хайде да плетем заедно». Днес искам да ви запозная с изработката на това моделче трълъчки. Аз отново ще използвам прежда Нако Бонбон Класик, която е със следните параметри. 100 грама, 200 метра. Номерът, който днес ще плетеме, ще е номер 36-37. Бримките ще са 48 на брой. Ще започнем с 48 бримки на брой. Обръчът, който ще използвам, е 3,5 мм и 80 см му е дължината. Нанизваме нашите 48 бримки по този начин. Една бримчица. Две. Три. Четири. Пет. Шест. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48 бримки са вече на моята игла. Обръщаме, след като нанизахме, и започваме да зареждаме нашата плетка. Започваме да зареждаме тези фигурки. По този начин. Първото, като го вземем, ще го изплетем един път. И сега бъркаме в тричките. Намятаме, вадим, бъркаме и изкарваме три. Двете ги взимаме в опаково. И отново бъркаме в трите, вадим едно, намятаме, бъркаме, вадим още едно. Пак вземаме две в опаково и отново бъркаме в трите, вадим, намятаме, бъркаме. Това е третата наша фигурка. Ние ще направим 4. Пак две опакови. И правим и четвъртата фигурка.
След това плетем редът в Опаково до края. Плетем редът в Опаково до края. Ето ги нашите четирки. 1, 2, 3, 4. И продължаваме с Опаковите. Да ви кажа, че зареждаме нашите фигурки на Опаковата страна на търлъчето. Свършвам моя Опаков ред. Обръщам си вече на лицевата страна и си плета един цял от край в край Опаков ред. От край в край Опаков ред. Завършвам моя Опаков ред. Обръщам на Опаковата страна, на която сме заредили фигурките и плетеме така. Това го вземаме. Трите, които са нашите фигурки, си ги плетем в лицево. Опаковите два Опако. Трите над фигурката в лицево и така до края. Ето тези двечките ги взимам и тези трите си ги изплитам в лицево. Продължавам да си плета Опаков ред до края. Ще обърна и на другата страна ще плета още един Опаков ред. Завършвам и другият Опаков ред на лицевата страна. Обръщам си пак от страната, където са моите фигурки и започвам да зареждам отново моите четири фигури. Двата Опакови. Пак си бъркам тука в трите лицеви. Вадим, намятаме, пак бъркаме, пак вадим. Плетем си двата Опакови и отново бъркаме в трите, вадим, намятаме, вадим и отново двата Опакови и на последната вече фигурка пак в тричките бъркам, намятам и пак бъркам и вада. Това е на другата страна е Опаково, другият ред целият е пак Опаков. Ние трябва да изплетеме общо 6 такива фигурки. 1, 2, 3, 4, 5, 6 фигурки. И после ще ви кажа какво трябва да се направи. Моите 6 броя фигурки вече са готови. 1, 2, 3, 4, 5. Ето я и шестата. Минали сме един Опаков ред. И сега започваме да плетеме Опаков ред от край в край, като вдигнеме 32 Опакови реда. Започваме да си плетем нашият Опаков ред. Общо
32 опакови реда трябва да имаме. Ето, вече тук си правиме върху фигурките опаков ред. Ето го, опаковия ред. Изкарваме си го до края и си продължаваме да си плетем само опакови редове. 32 броя, но 32 броя на лицевата страна ще броите. Това е опаковата ни страна с фигурките. На лицевата страна ще почнете да броите от тук нагоре. Трябва да са 32 броя опакови редове. Нашите 32 реда вече са готови. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10... 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 31, 32. 32 реда на лицевата страна. И сега ще ви покажа какво трябва да се направи. Сега ще засечеме 6 бримки. Една, две, три, четири, пет, шест бримки. Ето това нещо трябва да се засече. За да сме сигурни, преброяваме си, трябва на иглата да имаме 42 бримки. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20 и 2, 24, 26, 28, 30, 32, 34, 36, 38, 42. Значи тук трябва да засечеме още една бринка. Ето така. И продължаваме да си плетеме опаковия ред. Вдигаме си опаковите редове. Ние вдигнахме 1, 2, 3, 4, 5 реда опакови от жартиерната плетка и сега ни предстои да засечеме от край в край нашето търлъче и почти сме готови. Така. Аз си засичам по този начин на лицевата страна.
изтегляме конеца. После тук ще го прережем. И това се получава след като изплетем нашето търлъче. Сега предстои да ви кажа как да го зашием. Предстои ни да зашиеме. Това е нашата опакова страна. И сега хващаме от този ъгъл. Ето тук. И започваме да зашиваме. Разбрахте, тук това ъгълче и обръщаме на тази страна и започваме да зашиваме от тук до тук. Зашиваме до самия край. Зашихме тук тази страна, която ще е на ходилцето. И сега, за да прецените тук колко трябва да зашиете това разстояние, ще си го измерите по този начин. Както е така на триъгълниче, сгъвате да е горе-долу до средата, това означава, че ние трябва да зашием до тук. Взимате си иглата и си продължавате да си шиете. До мястото, в което сте засекли. Можете няколко пъти да си мерите, за да сте сигурни, така че да не се обърка нещо. Пак повтарям, както е така, прегъвате още един път, за да засечете точно докъде трябва да зашиете. При мене до тук. Може да си го и бележите с нещо, на мен не ми е необходимо. Да, тук вече ще приключвам. Ще върна на обратно, за да е по-здраво. Това е. Обръщаме нашето търлъче на лицевата страна.
този конец можете да си фиксирате къде точно ще е обърнато и да си го промушите от тази страна. И нашите търлъчки са вече готови. Нашите търлъчки са вече готови. Ето. Ако ви е харесало нашето видео, моля да се абонирате за нашия канал Хайде да плетем заедно, като натиснете бутона Subscribe или абонамент, по един лайк и камбанката, за да следите всяко наше следващо видео. До нови срещи, скъпи приятели!